Друга не остави, по мени сърдечни срещи ти забрави, но повярвай ми, не се сърди, моята първа обич пак гори. Ще преминат може би години тъжни, ще забравиш тая днеска, що залюби, и ще дойдеш пак при мен това, но не ще те любя вече. Сърце ми след раздялата забрава друг ще люби, и сред спомените прежни що остави, ще забрави първи ласки и сълзи. Ще сърце ми след раздялата забрава друг ще люби, и сред спомените прежни що остави, ще забрави първи ласки и сълзи. Забрава друг ще люби, и сред спомените прежни що остави, ще забрави първи ласки и тълзи. Всички жени прекрасни, с усмивки ясни, топли черни очи. Обичам всички жени лъчисти, с коси златни, те носят радост, те дават младост, те красят печални свят, те от стари правят млад. За тях аз пея, за тях милудея, за тях опнея, страст безумна и жар. Виха вихри и шляха бури на живот, и смърт е планал бой. Вях е ние, сила е словима, че с нас въртеше вредно той. Че с нас въртеше вредно той.
Ние няма да стигнем до никъде. Голема грешка ще направим. И зато и нашето ръководство, по-специално Политбюро, твърдо застана на тая позиция, че ние имаме работа с недоразвито общество. Или ако вземем, да не се разпростирам, ако вземем, социализъм е едно недоносче. Ето това е самата истина. Недоносче. Решението вече, мисля, ще се публикува утре, не, а другия ден ще се публикува. Значи отива се на принципно ново, където държавата не е главният фактор, а главният фактор са хората. Трябва да кажем, че онова съдържание, което се намира в западните фирми, концерни, напълно нас не удовлетворява. И без него ние не можем да разгърнеме фирмената организация. Но без конвертируемост на нашата валута, ние не можем да вървим напред. Отиваме на принципно нов данък. Освен това, частна практика на всички лекари в свободното време отива се към деполитизиране на икономическите отношения и търговските отношения. И от тук идване до Народното събрание, до нова конституция, нов устав. Обстановката е изключително тежка. Изключително тежка ще бъде поне тук една година, година и половина, може би две години. Изключително тежка. За една страна малка като България, едно разтърсване, това, което става в социалистическата общност. Другари, вие имате информация и ние имаме информация. Никъде положението не е добро. Събитията и в Унгария, и в Полша се развиха по нашия сценарий. И очевидно, демократизъма и гласността ще вземат широки размери. Но при други условия вече, когато хората разберат какво работят, какво получават и така нататък, когато ги поставиш при реални условия. Ако той само ще слуша лозунги, и той ще слуша, ще аплодира после това, ясно е какво ще направи. И много добри условия се създават сега за митингова демокрация. Ужас. Жалко, че аз не съм млад да развея байрака на митинговата демокрация. Сега всеки ден, всеки час, навсякъде има материал за митингова демонстрация. Но вече съм годините и нема да ми стигнат силите.